Здравейте и добре дошли в днешният епизод на FIFA, където ще направим отново Slam Draft. А какъв невероятен отбор ще направим, предстои да видите. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на FIFA, където отново с Wiki ще правим Slam Draft. Гледам си канала в момента и виждам, че вече сме 496189. Вървиме с прекрасна скорост към 500, а аз нямам търпение да ви разкрия абсолютно всички изненади, когато ги достигнем. Та, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, ако желаете още слепи драфтове, не забравяйте да пръсете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И последно, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моят промокод HEX в техният сайт. Използвайки него, при първоначален депозит получавате 100%, което са 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Вие не играйте казино, ако сте под 18, линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Сега ви пожелавам приятно гледане. Купуваме минус 15 000 и започваме с формацията. Всички формации са прекрасни, бих казал. Може би само една не ми допада и тя защото е холдинг. Всички са с 4 защитника, така че ти си. Едно. Започваме с едно просто. 4-4-1-1. Добре. Никога не съм играл с такава формация, но... окей. Така! Какво имаме тука? Брутални карти! Две икони! Естествено, има ли някой, който се задава? При него брутални, разбира се. Който и да избереш, реално двете икони са по 92, а другите са по 88. Слушаме. Отново едно. Пирес! О, Пирес! Найс. На мен ми го пусна също. Така. А другия, кой беше? Кройв беше, така. Кой ще е по-добре? Имаме централен нападател, който ще бъде... така, еми от тука, често казано... Гризман ми допада, французине. Имаме Жиру! Три. Еми знаех си, нямаше как да кажеш едно, Жиру беше едно. Не, между другото мислих си за едно. Мислих трети пореден път едно. Еми, нищо. Живи и здрави. Така. Избираме човека зад него, като там имаме... Рибери, Ел Шарауи... Специална карта на Рибери. Ракитич, да, някаква там е, 90. Реално всички мисля, че е много добра карта на Рибери. Добре, реално... може би ако избереш него ще бъде най-добре. Две. Келел. Рибери беше 3, Ракитич беше 1. Така. Ох, беше 3 бил Рибери, да. Така ли? Не, аз мислих между едно и две. Team of the year! Let's go! Белингам! Кой ти му дер? Имаме! Де Бройне, 93, Де Йонг, Крос и Гави, всички са над 90! Тука What? Направо разцепихме! Ти си врат, искам Белингам! Не. Две. Гави, пу! Той беше едно. След което крак от печка. Макар че пускат такива играчи, бе. Не знам. Сега са крак от печка. Пет. Сансон. Французин. Добре, има кемистри. Не е толкова зле. Ще пуснем още икони. Спокойно. Тим Лудерин. Знаем тук късмета, така че. Добре, давай. Тук няма много голямо значение. 4 тогава. Не съм го казвал, май. Третия най-слаб. Окей. Както и да е вратар, айде ще изберем първо вратаря преди защитниците и мале отвратително слаби вратари. И при мен беше също. 70, избра ми най-слабия. Блейк. Аз се уча от теб просто. Защитниците, и те са трагедии! 77 е най-силният защитник. Давай. О. А? Какво да кажа, едно, то тъжка тяло значение. Най-слабия, да. Левия бек, моля ти се. О, добре, левия бек имаме. Франк Гарсия имаме. Жуао Кансело и Жорди Алба. Другите са печки. Ти си. 4. Добре. Гарсия.
Гарсия, добре. Така. О, другите защитници. Имаме Варан, Аспиликуета, Лусио, Калуо и Томори. Лусио? Лусио много силна карта, принципно. Да, 90 рейтната е. Ма, то е много добър, то е много добър. Едно. И, то човека го избра! Let's go! Кой? То човека го избра. Кажи честно, между другото между едно и пет бях. Мисля. Петия беше слаб, между другото. Ами, до момента той само с титулярния състав, кемистрито му беше 8, аз до момента съм на 16. Вау! Десния бек! Само това ще кажа, вау! Десния добре, бек! Добре, защо мой късмет не е такъв? Трент Александър Арнолд, 90 рейтнат. Така, имаме... това няма да го казвам, но всички са над... Всички са над 84. Имаме и Конде! 87. Давай. О, Конде би бил добър. Две. Мелоньер. От Борусия. Мюниер. Да. Мюниер. А между другото, той си пасва идеално, защото той Лусио е той от Бундеслигата и са с 3. 22 кемистри стана. Мале, 22 за сляп драфта. Ти още имаш сумата и играчи, човек. Така, вратарите. Шмайхел. Да. Хитс. Боуно. Давид Сурия и Алекс Ремиро. Ама Шмайхел и Коне или Шмайхел? Не, само Шмайхел, чу. И сина му, ясно. Три. Точно не го избра. Имах предчувствие, между другото. Ами поставям го, защото така или иначе няма никакво кемистри. След което няма значение. Едно що няма. Да, и ши ми е. Не знам откъде е Made in China. Така, олеле, майко! Кой е? Проблема е, че за повечето... Не, само за един нямам позиция, за втория най-добър. Ами, имам един от Байер Мюнхен, който е лавбек, Дейвис. Mm-hmm. Клаус, който е лавбек, Уинг, който не ми трябва. Добре, просто избирай. Просто четири. Клаус, той е безполезен. Как ще е, той ми е любимец, ей. Еми, моя лавбек е по-добър. Да, бе, да, какво си ти? What? Какво си ти, вика? Ренато Санчес от ПСЖ и Морено. Само те ме устройват. А, всъщност имаме... Едно. Добре. Кой не ме устройва? Най-слабия избран. Прекъснах те. Направо. Няма значение. Давай. Трябва да избирам, не? Да, четири. Сабицер. Сием, чакай малко, аз ако го... А то от Бундеслигата? Да, да, мога да го лепна ето тук, да. Идеално, поставям го така. Обе, какво стана? Тимов да ярмеси и Бензема и двамата, брат, черевно! Кои двамата, че прекъсна? Меси и Бензема, Тимов Дайър. И двамата. Майко ми... Добре бе, на мен Меси дори един път не ми го е пускал. Аз не че съм ми казал и толкова драфтове. Холи ши, така имаме Роберто Фирмино. Тропът ми по стерата. Мале. Така. Знаеш, аз казвам ли съм въобще пет? Пет казвам. Бензема! И директно си застава най-отпред. Ама да ще ми свали... Бензема ли ти избрах, бе, човек? Да, Тимов Дайър. Не, аз се отказвам. Чакай, той трябва да застане. Ма не може, аз се издебям на късмета. О, мале, каква красота! Въй, нямам думи. Нямам думи. И аз нямам думи, буквално. Чакай малко. Реално, ако го... Не, така ще е минус едно, но ще бъде по-добре за... Не, няма да бъде по-добре за Бензема. Окей, както и да е. Връщам го този. Пък и после ще ми помогнеш, така или иначе. Естествено, да. Няма значение. Едно. Когато няма значение, ще избирам едно. Стига да е. Аз така ще кажа, като има икона на едно. Аз по тогава ще кажа 5. Оле, майко, тук имаме. Така. Кой имаме? Дибала, 89. Помислих си, че Левандовски, само че е минал покрай него Франковски. Франковски. Имаме Ракитич, Гарет Бел 91 рейтнат и Мадисън от Лестър. Номер 2. Ракитич, Бел беше едно. Така, само... Не, Ракитич е на място на Бензема, никакъв шанс да го сложа там.
4 шибани икони! 4 икони! What? Е, тука се самоубих. Ако съседите не ми бяха тропали на стената, защото гостиваме в 11 часа, всъщност мога да викам, имам още 17 минути до 11 мога да крещя. Така. Значи най-слабия е Сон, който е 90 рейтнат, само той не е икона. Всичките други са бомбастични. Мале, сега ще избавя Сон. Значи има един Кройв, който е на място на Бензема, така че никакъв шанс да го сложа. Може би другите. Mm-hmm. Ти си. Аз лев към чата. Що? Избра единствената не икона. Не, често ли, Ти си убиец. После ми кажете, че това, че не си сложил нещо на очите, не. Е нагласено. Ето най-голямото доказателство. О, брат, не. Ако и... Мале. Имаш ли пеле, имаш ли го? Не, май. Вече забравих, аз саднах. О, още една икона имаме. Ашли Коул. И сега ще видиш само една икона имаш и избега. Чакай малко. Имаме и Канте. Най-слабия е Маркос Алонсо. И Мане имаме. О, Баре Мюхен. О, и Донован имаме. Ти си. Две. Пускам песента на Титаник. Маркос Алонсо 79. Благодаря ти. Oh. Ти направо ми си изплюв лицето. Постоянно е така с теб, така че виж какво е на мен. Добре, тук най-добре е Фолден. И реално няма да ми влезе в употреба. Давай. Сега така трябва да гледам надолу постоянно, за да някой не смиш, че... Давай. Пет. Шлюп. Шлюп се казва това пит. Шлюп. Нямам идея какъв е. 79 рейтнат. Давай просто. Едно. Брат, ама... избрах две без дискъм. Опа, нямаше значение. Така или иначе няма да влезе в игра. 79. Еби менеджера. Да. Менеджера. Имаме само един златен менеджер. Един от Турция. Един... То няма значение дали са златни. При тях няма никакво значение. Едно. Ли Бюнг Кюн Корея. Трудно е за кемистри. Трудно. Ама ти вече си имаш някакво кемистри, човек. По-трудно. Така, еми, сега ще ти споделя, за да ми помогнеш с подредбата. Дай да видим, айде. Сон определено ще го взема, защото... Да, за супер. И Ракитич също ще го вземем. И другите... Точно така, други не ти трябва според мен. Ама аз не знам дали мога да направя нещо по въпроса, реално. Само да видя... Кой имаш като централен щик? Имаш един информ. Я прави само той информ дали ще дигне кемистрито. Втория играч, който е. Дали е цъва? Да, централен щик е. Не го пипам. Да... Ще го сложа по-добре него. Ами, всъщност 82 пейс. Да, по-добре да е то, отколкото другия. Я да видим само... вратаря, кой ти беше? Сложих по-добрия. Ама, и двамата ли са на нула кемистри? Не знам всъщност. Ама другия човек как да го сложа? Да, и двамата са на нула. Не, и двамата са. Дръж си. Да, дръж. И на двамата вратарите ни обаче са на нула кемистри. Да. Ама моя лошото е, че е 78 рейтинг. Еми, моя плейк. Десният ти бек кой беше? Той си е от Бундеслигата ли? Да, той си е перфект. Ти знаеш ли, че май... Това е. Май действително нямаш опции. Аз поне не ги виждам, не знам. Нека пак да огледам само... Не, аз такова нещо не съм виждал, наистина. Да слявам тялото. Но важното е, аз искам от теб една победа. При мен съм ми отписал тази победа, че да, ще направиш какво възможно, не? Но при теб една победа много ще изкефя. Добре, еми, мерси, дано стане работата. Яс, мерси. ще стане. Така, както ви казах предният път, трябва да се отпусна максимално, тъй като напрежението от това, че имам само един матч, направо ме изяжда. Така. Еми, ние сме. Намерихме веднага опонент. Предният път много се бях притеснил, но както той каза, трудни са тия победи. Да видим състава на моят опонент. Вратаря му е топ. Добре. Защитата му е бетон. Нека променим господин Бензема да отиде централен нападател. Мисля, че ще мога да се справя, стига да играя достатъчно адекватно. Нека видим какво ще се случи. Мале, тоя пас какъв беше...
Daniel Malen. Can they create something from here? Are Benzema! Are Benzema! Karim Benzema. Are Benzema! Are Benzema! Започваме изключително силно. Ето го! Айде бе! Айде! Седма минута! Гави, браво моето патенце, давай! Аз не съм му дал да диша до сега на пича. Не, е много силна. Тука си прави подигравка този пич. Трябва много да внимавам с изнасянето на топката, че... Тука се забавих с... О, фал! Няма ли? И той обърка. Ей, сега имам добра възможност. Идеална възможност, удар! Пътувай, пътувай! Господин Бензема бележи! И правим резултата 2 на 0 в 14-та минута. Тука сбърка. Не му се получи работата. О, той ги е изнесъл напред, той ги е изнесъл, изнесъл ги. Ще имам възможност да атакувам. От тука! Звършен! Мале, дуспа! Жената съдя го наказва, Карим Бензема сега за топката. Да видим! Горен десен ъгъл! Ще го разкача ли? Няма да го разкача. Не върви на дуспи. Не съм вкарвал дуспа от не знам кога. Тука бях много близко до реализирането на трети гол. Тука няма обаче да съм. Пас! А така, много добре мина. Охо, дуспа! Този път ще я бия по-поднокръвно и ще я бия в средата. Йес! Добре! За момента този мач върви повече от приказно, бих казал. Направо не съм вярвал, че може да се случи такова нещо. Аз мисля, че този пич няма идея какво се случва и тук още е започнал с играта. Давай, Бензема. Няма какво да те спре. Буц! Айде, пича левна. Продължаваме напред. Добри новини за нас. Само 28 минути игра. Или пък сега ще раде някой друг, който ще ме разбие. Не се предава. Добре. Много интересно. Ооо, той е пас как мина. Доста добър изстрел, бих казал. Брутална града. Това заслужаваше да влезе. Айде, контратака. Тука трябва да имаме гол. Задължително. Не, не, много. Много напред ся поведох. Бой! Бой! Сега ще центрирам таз. И Бензема ще вкара, само гледайте. Ай, не беше към него обаче, много слаба. GG на първото по време. Пича, няма нито един изстрел, аз имам 20. Направо съм го разкачил. Бой! Как това не влезе? Айде. Е, това вече трябва да е гол. Казах ви. Това обаче не ми харесва да бия толкова лесно, защото следващият има шанс да бъде много труден. Обикновено така става. Ето го минавам като спрял. На какво мирише тук? На какво мирише тук? Ей, този газа ми спаси засада. Без коментар. Ай, коп! Това ако беше влязло, щях да падна да се смея. Well, this could pose problems for the defenders.
Бой! Седмичка! Аз мисля, че тук ще стигна до 10 на 0. Ай, ще го пробваме. Ако не се откажем. Имаме време. Аз точно преди този драфт направих един матч да загрея, където аз загубих пък 7 на 3. И казах това нещо, реално сега ще ми вземе лошия късмет, защото вече си изиграх матч с загубата. И с този тук трябва ми върви. И точно и това стана. Ето го осмия. Не, той ще лефне сега вече. При такъв резултат не виждам как няма да лефне. What? Не лефна? Много интересно. Но ще успее ли да забави, за да не вкарам 8 гола за сала? Не, няма за сала. Добре, 9. Задай му. Не! Дано не е контузен. То са шемерита на животно. Аре, Бензема, 10. Аре, добре, 10. Изпълних си задачата. Доволен съм. Дори да ме смачкат следващия матч, ще знам, че първия съм изпълнил задачата да направя една наистина брутална победа. Охо, няма да мога май... А, добре, ще мога. Мале, как се измъкна тук? Ще има ли 11? Аз съм ги изкарал между другото всичките мои в атака, така че защита почти никаква нямаме. Просто за да изпълним предизвикателството. Не. Мале, сбутък се тук сам. О, няма да имаме суха мрежа. А, ще имаме, той е... Не я копна като хората. Тук му върза. Еми, GG! 10 на 0! Чакайте да спра записа, да знам, че имам тази победа записана. Добре, всичко е запазено направо, не мога да повярвам. Не мога да повярвам какво направих. Оценка 10 е много ясно, брат ми. Вече ми е една идея малко по-отпуснато, но... Охо! Фен на Кристиано Роналдо, да видим неговият отбор. Алисън. Добре, мисля, че моят отбор е по-добър. Той сега ще изчака и да види моя. Вратаря ми е много зле. А, не го изчака, добре. Така, нека сложим само Бензема на върха на атаката. И сме ние. И той явно ще прави някакви промени. Айде. Охо, този прави... Финтчета, ала бала, определено ще бъде по-труден. Има две готинки иконки, с които ще трябва да се справям. Има ли засада? Много тънка. Айде тук как се обърна... Ооо! Тоха няма да се обърне. Роналдиньо. Далече. Кройф! Аз ви казах, то ще бъде труден. Много добре играе с един играч. Нещо, което при мен е куца категорично. Ох, беше на зелено, добре. Добър удар, но... Аре, Бензи, бе! О, този е много бърз, Кройф. Много е бърз, защитниците ми са слаби. И то точно от тази страна. Както пас няма да мине. И гледай сега какво става. Кройф просто тича като... Аз ви казах,
Трябва да върна поне един гол преди края на полувремето, че... Има ли засада? Ей, как го избута? Как го избута? Знаех си, че на тука ще мине. Рашфорд. Много бърз има. Това, ако беше влязло направо, го отписвах този матч. Мога ли да попитам какви са тия пасове от моите? Добре. Еее, жълт картон задължително. Добре, имаме го. Имаме го жълтия. Роналдиньо поне няма скорост. Така че... Айде са. Не успях да бия. Оп. Мале, какъв пас. Той е го. Нямам думи. Как мина това, не знам. Аз вече бях цъкнал паса. Това изобщо не трябваше да е гол. Изобщо не трябваше Роналдиньо да стига до там. Давай. Само не трябва да допускаме още. Давай. Два бързи. Са, какво беше той? Чайте да направим някоя смяна само. Гарсия много се е изморил. Ето така. Добре. Имаме време. Няма да се предаваме. Оттам ще му е доста трудно да вкара. Е тук заминах вече май. Само това не трябваше да остава. Какъв фаул бе? За 9 минути да върна 3 гола. Малко... And good use of advantage, the referee allowing play to continue. And Benzema! Аре де! Какво стана? Играча ми не биеше! Това беше чист гол! Чист гол не вкарах! Поне 5-3 да беше! Не можем да настигнем дори Роналдиньо. Добре, няма вкара. Много красив гол. Еми, GG. Това беше. Предарохме се. Аре, поне един последен. Еми, до тука бяхме май. GG. Макар и да водеше 3-0, бяхме равностойни тогава, бих казал. Обаче после по едно време нещата се оплескаха. Както виждате, той играше доста индивидуално. Има 82 паса срещу 163 от моя страна. Доста по-добър индивидуално беше от мене. И това му спечели матча. Надявам се да чакате с нетърпение следващият сляп драфт. Разбира се, ако искате това да се случи възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!